Има един голям губеж и поне двама победители на регионалните избори в Бавария, правят анализ германските издания. Християн Социалния съюз, който е съюзник на християн-демократите на Меркел, взе най-много гласове, малко над 37%. Но това е пирова победа, тъй като загуби абсолютното си мнозинство в Ландтага в Мюнхен, отбелязва вестник Билд. Това поставя дори под съмнение участието на баварската партия в управляващата коалиция на национално ниво. Големите победители на вота в най-богатата германска провинция са зелените, които взеха почти 18%, и крайно дясната алтернатива за Германия, която със своите над 10% влезе за пръв път в парламента. По този начин популистите, а и зелените, могат да хвърлят смело ръкавицата върху Християн Социалния съюз и неговите политики на управление, коментира изданието. Големия въпрос е какво ще направи сега канцлерът Ангела Меркел, за да запази своята крехка коалиция с социал-демократите, които също понесоха тежко поражение в Бавария. Резултатите от баварските избори означават, че Християн Социалния съюз ще трябва да управлява в коалиция за втори път от 1962 година, коментира френския вестник Монт. Премиерът на Бавария Маркус Зьодер обяви намерението си да се коалира с независимите консерватори от свободните избиратели. Правителството на Зьодер може да реши да накара националната коалиция да плати цената, втвърдявайки позициите си на федерално равнище. Това вече пролича в петък, вместо Меркел, както е по традиция. На заключителния предизборен митинг на ХСС беше поканен австрийския канцлер Себастиан Курц, известен с твърдата си линия срещу миграцията. Възможно е вътрешния министър Хорст Зеехофер да стане изкупителна жертва за провала на баварските консерватори, но оттеглянето на този отявлен противник на Меркел ще и даде само глътка въздух, още повече, че провалът на социал-демократите може да ги накара да се оттеглят от управляващата коалиция. И още един любопитен акцент за баварските избори намираме в италианската преса. Избирателите в германската провинция отхвърлиха старата система в Европа, коментира италианският вътрешен министър Матео Салвини, цитиран от Кориере де ла Сера. Според него това е историческо поражение за християн-демократите и социал-демократите, а приятелите от Алтернатива за Германия за първи път влизат в провинциалния парламент. Аривидерчи, Меркел, Шулц и Юнкер, заяви Салвини, имайки предвид германския канцлер, бившия председател на Европейския парламент и бивш председател на Германската социал-демократическа партия и председателя на Европейската комисия. Срещата на върха през тази седмица може да не доведе до пробив на преговорите за Брекзит, признават дипломати от Европейския съюз, цитирани от британската преса. В неделя се появиха спекулации, че двете преговарящи страни са постигнали компромис по окончателната сделка за напускането на Великобритания, но впоследствие информацията беше опровергана, защото Лондон иска митническо споразумение с Европейския съюз, което да обхваща цялото Обединено кралство. Daily Telegraph пише, позовавайки се на източници, че преговорите се намират в застой, защото Евросъюзът иска втори резервен план в случай, че Великобритания не прилага правилата в митническия съюз на британските острови. Испанската преса се занимава основно с последиците от рейда на урагана Лесли на Тиберийския полуостров. Тежка е обстановката в Каталуния, където през последните 24 часа са паднали над 200 литра на квадратен метър валежи. За най-северните части на Испания е издаден червен код за опасно време. Министърът на вътрешните работи Мигел Буч призова хората да не напускат домовете си, ако не е крайно наложително. Околностите на Тарагона са се активизирали свлачища. В рамките на цялата нощ в района са приети над 700 обаждания за наводнени сгради. Летището до Барселона Ел Прат беше блокирано през цялата нощ. Полетите от и към града бяха отменени. Прекъснато е движението по основни магистрали в Каталуния.